Вие сте с предаването "За града" на 101.1 BTV Радио. 100 години отбелязваме от рождението на професор Васил Йончев. И изложба за него е представена в Галерия Академия, също така като част от събитията за отбелязване на юбилея, катедра, книга и печатна графика към Националната художествена академия. Организира конференция за нашите български букви между миналото и бъдещето. За това ще разговарям в следващите минути с професор Кирил Гогов и доцент доктор Илия Груев от катедра книга и печатна графика на Националната художествена академия. Здравейте и добре дошли. Добре заварили. Здравейте. И така, конференцията е за нашите български букви между миналото и бъдещето. Какво можем да кажем за настоящето? Какво се случва, онова, което ни радва и ни кара да се гордеем с него, и онова, което остава като въпроси за решаване? Настоящето е трудно за българската буква. Трудно е, защото имаме проблеми, които школата и нашите учители в времето от края на миналото хилядолетие, 60-те години, с идването на Борис Ангелушев от Германия, развиват по отношение на графемите от редовните знаци на българската кирилска азбука. Ние вече имаме един установен формат за малките букви на нашата азбука, които не намират приложение в комуникацията. Тоест, ние имаме територии, които работят с чужд продукт, който използва графемите на руската кирилска азбука, такава каквато е утвърдена с указ още от 1710 година от руския император Петър I. Тази сянка в вече 3 столетия се опитаме да преодолеем и политиката на тези събития, които осъществихме в рамките на юбилея на професор доктор Васил Йончев и годишнината на академията, 120 години вече е нашата академия, се опитва да инициира диалог с ползвателя, диалог с законодателя, така че да изправиме нашата българска кирилска буква. Тоест така наречените малки букви да бъдат истински малки букви, а не умалени главни. Да. Това, което за съжаление не успяхме да направиме в годината, в която ние влязахме в Европейския съюз като пълноправен член, и нашата българска кирилска азбука трябваше да бъде третата официална европейска азбука. За съжаление, тя все още е руската. И така, като говорим за преходите във времето, тази изложба, която е посветена на делото на професор доктор Васил Йончев, споделя един цитат, едно негово желание, което и до днес остава несбъдното, ми се струва, аз ще го прочета. Длъжен бях пред себе си и моите колеги да си изясня принципите, по които се създава добрата форма на буквата, и затова се взех да изуча материята и да напиша книгата за шрифта, за да поставим начало, ред и научни позиции в една много важна естетическа област – изкуството на шрифта, която играе значителна роля за издигане на естетическия вкус най-напред в оформянето на българската книга и след това във всички нагледни материали. Данните, които съм събрал, са съвсем ограничени, минимални, основни. Шрифта като история и практика е една неизчерпаема област, която тепърва ще се развива у нас, защото имаме много талантливи художници. Те работят с любов и показват здраво чувство в изграждането на формата на буквата. Особено важно постижение в тази област е създаването на графичния образ на малките букви, различен от този на главните букви. Предстои ни да решим проблема за формата на някои букви от историческите стилове и накрая за националната форма на шрифта. Защо това все още не е станало? Думите са на професор доктор Васил Йончев. 100 години от чието рождение са повод за тези събития. Споменахме две от тях: изложбата в Галерия Академия и също така научната конференция. Защо продължаваме да пишем
с редовни букви, т.е. с малки букви, като с главни. Точно. Националната форма е акцента. Вече трето поколение български художници на изкуството на шрифта работят в тази посока и последното поколение, аз бих помолил доцент доктор Илия Груев да вземе думата във връзка с това, че нашия потенциал се изчерпва, ние все повече се революционизираме, докато те приемат еволюционния формат. И нека той да обясни, нали, всъщност как го вижда. Ние искаме държавата, ползвателя, да въведе нормативно уредбата за правилната употреба на националната форма на българската кирилска азбука. Аз само ще кажа, че интуитивно там, където съм виждал текст, печатен текст, в който редовните букви са истинските редовни букви, т.е. малките букви са истинските малки, а не просто умалени главни, интуитивно текста се възприема по-лесно и изглежда някакси естествен. Останалото, когато в традиционните шрифтове, онова, което всеки ден ползваме и в вестниците като цяло, едно списание, само ще отбележа, че прави изключение, и онова, което ползваме на екрана на компютъра и на своите телефони, е всъщност малки букви под формата на умалени главни. Обърнете внимание и ще видите ето този наистина проблем, предвид онова, което съвсем автентично и истинско можем да имаме. И така, доцент доктор Илия Груев. Еволюционния подход. Аз бих искал да се върна преди това към вашия въпрос. Защо това се е случило? Защо продължава да виси този проблем? Това е резултат от едно наслагване на един вреден навик или едно недоразумение, което всъщност е следствие от редица технологични и икономически пречки за това ние да имаме собствени печатни шрифтове. И това нещо датира още от зората на въвеждането на, да кажем, светското книгопечатане в България, когато за тази цел единствената възможност е била да бъдат ползвани шрифтови изрази. Тогава говорим за високия печат. Шрифтови изрази, които са доставяни от чужбина и които са били съобразени с диктата на големия пазар, какъвто е Русия, когато говорим за кирилица. Така, сега имаме възможност да бъдем себе си. Независимо, дали тези шрифтове са идвали от Русия или от западни държави, фирми и така нататък, те винаги са били с тази форма. И в следствие на това в общественото съзнание се е оформил един погрешен псевдостандарт по отношение на формата на печатните букви, които се различават значително от начина, по който пишем, или от формата на ръкописното ежедневно писмо. Аз мисля, че има и известно преливане на там, защото все по-често пишем с печатни букви. Тоест, ръкописното писане много често дублира онова, което виждаме в вестниците и на компютърния екран, просто защото това е през цялото време пред погледа ни. Да, всичко това има своите предпоставки, да кажем, във факта, че така наречения кръснопис или всичко това... Става грузнопис. Да не говорим и изобщо за всички аспекти на визуалните изкуства, които постепенно започват да изчезват от нашето образование. И това е изключително вредно
според мен поне. Да, на първо място особено много дразни, на второ място вече и тревожи. От какво се лишаваме, когато продължаваме по инерция тази традиция да пишем с малки букви, които изглеждат като намалени главни? Ами, ние сме в ситуацията на един анахронизъм, така ако мога да го определя, тъй като ние сме вече в страни от европейската традиция, установена още по времето на Ренесанса. Т.е. тогава е възприета тази практика да пишем с главни и редовни букви. В момента ние пишем или четем, независимо, само с главни. С една много странна смесица от двете. Вавилона е пълен дотолкова, доколкото най-големия парадокс е, че в системата на образованието ние имаме въведени 2 графеми за една фонема. Няма азбука в света, която да ползва едновременно 2 графеми за една фонема. Това е един от основните проблеми и проблем на територията на образованието. Отделно от това има твърде парадоксални решения и понеже господин Груев спомена технологичните проблеми, които въвеждат на конференцията, така се отчете, че всъщност ние се движиме в един кръг. В началото българите не са имали своето писмо и са писали българско съдържание с гръцки букви. Парадоксът е, че този кръг се затваря в днешния ден и в момента, може би малко преди това, но все още българина пише българско съдържание с латински знаци. Всичко това, което върви в комуникацията, в системите, които предлагат латинските знаци с българско съдържание, е един безумен парадокс, който по света не знае дали съществува. Нещо повече, ние имахме един министър, който въведе и транслитерирането, при което вече всъщност нещата стават повсеместни. Т.е. вече ние имаме обратно на логиката на европейските държави и това, което всъщност е в основата на българската кирилска азбука и делото на Кирил, една фонема, една графема. Обаче вече ние пишеме дз, както германците, с няколко графеми. Тоест, този министър, нали, с неговата реформа в транслитерацията, която предлага разчитането на българско наименование с латински знаци, затваря кръга. Връщаме се там, където българите са писали с гръцки знаци и българско съдържание. Министър Николай Василев като министър на държавната администрация. Идеята тогава беше да се уеднакви, да се създаде един закон за това как българските звуци се предават на латиница. Аз разбирам системата на един световен стандарт, което е КАТ и системата вече, която информира в тази съставна част от нашето съвремие. Там може да има такова определение. Но това вероятно беше и отговор на съществуващото тогава ограничение в рамките на технологиите, които ползвахме за комуникация. Тоест тогава, доколкото си спомням, нямахме възможност да пишем с кирилски знаци. Например, SMS или така нататък. Да. И това нещо до някаква степен присъства и днес, въпреки че технологиите са направили огромни крачки напред, но и ние вече имаме възможност да се възползваме от това, но не го правим. Аз мисля, че когато пишем неестествено,
се затрудняваме да пишем, оттам се и отказваме да пишем, откажем ли се да пишем, или поне да пишем истински, се отказваме и да мислим. Изобщо за мен проблемът е наистина голям и сериозен. Чухме го и в вашите думи. Сега вие споменахте за два подхода. Революционния на възрастното поколение, еволюционния на по-младото. Нека да започнем първо с революционния подход на хората, които вече нямат търпение и смятат, че е абсолютно крайно време това да стане веднага. И така, професор Кирил Голов, какви са възможностите да се поработи и да имаме решение за правилното писане най-сетне? Конференцията или аудиторията, както ние определихме, защото това беше една територия от открити уроци за нашите студенти в катедрата, предлага на държавата да устрои съвременния образ на българската кирилска азбука с един нормативен акт. Този закон, който в момента, доколкото имаме информация, стои в парламента, който е за българския език, трябва да добави и за българското писмо. Това, което би решило завинаги въпросът с националната форма, така както нашия учител, професор Йончев, го определяше преди повече от 40 години. Тоест да имаме закон как се изписват буквите. Нормативен акт, да. Нормативен акт, в който да бъде определена петлинейната система, горните и долните дължини за тези графеми, които са получили своето историческо развитие и които са утвърдени и които се ползват. Вие казахте само едно списание. Повече са, не едно. В едно съм забелязвал и наистина прави впечатление. Текста се възприема много по-леко и много по-естествено. Повече са и младите ни колеги печелят тази територия, но ние вече сме нетърпеливи, защото отвъртяхме. Да, но това може да стане само в печатен вид, доколкото мога да предположа, а когато става дума за компютърни шрифтове, там вече процесът е по-дълъг. Там проблема е с гросера, т.е. държавата трябва да се намеси и трябва да инициира към гросера това поле в Юникода, който ни определя националната форма като територия на българската кирилска буква. За да може да се чете безпроблемно навсякъде. Да може да се въведе. И оттам нататък и да се използва реално, а не само като печатен текст. Така, революционният, т.е. нормативен акт, който да определи. Еволюционният, предполагам, е свързан с постепенното въвеждане на тези шрифтове и на правилното изписване на редовните, т.е. така наречените малки букви. Аз в никакъв случай не опровергавам това, за което говорихме до сега. Те вървят паралелно. Да. Просто бих казал, че съм може би малко по-голям песимист в това отношение. Защото аз поне знам за няколко опита, дори съм участвал в един от тях, да бъде осъществен контакт с държавната администрация, да бъде потърсена нейната съпричастност, но за пореден път всичко се сгромоляса и не доведе до нищо. Така че... Да, но това да е останало в миналото. Да, като някаква моя лична надежда мога тук да изложа. Това са моите наблюдения от последните 10 години, през които наблюдавам един първо доста засилващ се интерес към проблемите на нашата писмена система, на националната ни форма и вече доста действия и резултати, които идват отдолу, така да го кажем. И едно засилващо се положително развитие в тази област. Да. Вие споменахте за едно списание, те наистина са много повече. Тук браво, може да се добавят и редица големи компании, които действат на наша територия, които се съобразяват с това, независимо, че отсъстват такъв нормативен акт или
такова определение, което да е официално. Но именно ролята на отделния човек, на професионалистите, които работят в тази област и които в по-голямата си част са възпитаници на художествената академия, където тази идея или теза за съвременната кирилска форма се преподава в крайна сметка от вече повече от 50 години. Нещо повече, катедрата вече има нова магистърска програма по шрифт и ние вече имаме 3 випуска, които са обучени. 4 да работят. Само бих искал, така в една безсъдна нощ се сетих за един слоган или по-скоро девиз към, аз го определям, поредния министър, защото те бяха много. И той гласи, така извинявам се, не е много груб, но все пак, господин пореден министър, България е родината, а не роднината на българската азбука. Да, това е дано. Призив като този и действия като тези, за които говорихме в момента, да ни дадат този резултат, да се почувстваме по-естествено свързани с печатните букви и с всъщност тяхната истинност, тяхната естественост и онова, което по принцип са самите те, да ги уважаваме повече, да ги обичаме повече. Мисля, че е това, което вие правите и това, което отправяте като призив. Благодаря много. И ние ви благодарим за аудиторията. Ние ще следим внимателно дали и поредният министър ще обърне гръб или пък за първи път ще обърне внимание на призива на хората, които създават графичния образ на буквите. Разговарях в изминалите минути с професор Кирил Гогов и с доцент доктор Илия Груев от катедра книга и печатна графика на Националната художествена академия за няколко събития, свързани с честването на 100 години от рождението на професор доктор Васил Йончев, учител, художник, теоретик и основател на Българската шрифтова художествена школа и една инициатива, която ще ни даде по-естествена връзка с нашия език, когато го пишем, четем, когато изобщо го ползваме.